Така, тук започва ремонта. Трети месец. Както виждате, положен е един участък и след това става лунен пейзаж. Машини няма, никой не работи и тук започва интересното. Така. Този път го пътувам всеки ден. Третокласен път 208 между Дългопол и Провадия. Пътя го няма. Взеха пътя и забравиха да го върнат. В летния сезон натоварено, хора се движат, но ремонта продължава, само дето няма кой да работи. Ето, тук всичко е изорано. Трети месец. Винетките ги вдигнаха, вдигат всичко, но път няма. Аз няма да плащам повече винетка. Защото парите къде отиват? В Украйна ли? В Америка ли? На някой? Айде да ни казвам какъв джоба. Ето, тук има още един участък. Направен. И след това пак изорано. Писна ми! Хора, писна ми! На вас не знам, не ви ли писна, на мен ми писна. Спирам да плащам данъци, винетки и всякакви глупости на тея продажни копелета, на тая продажна измет. Дето мисли само за собствения си гъс и как да се задържи още малко на власт. Отсечката с ремонта е много дълга. Има предпоставки за ПТП. Хора има, които карат по-бавно, други бързат. И е лудница. Но управляващите в момента са в почивка. И на никой не му дреме. Тук участъка все още не е разкопан. Може би скоро няма и да го разкопаят. Да се надяваме до Коледа, днес е 5 август, да се надяваме до Коледа ремонта да приключи. Ако въобще се появят някакви машини и някакви работници. Както виждате, на участъци е малко изорано, малко оставено. Ето тук половината път е изоран, половината е оставен. И така, тук приключва ремонта. И да видим до кога ще бъде това. Айде, лек ден!